Може би пък на южните нации по-може да се вярва, когато говорим за хедонизъм, защото римляните пият вино и аз за това се замислих, ядат артишок. Ние не търсим в живота прагматизъм, някакси обичаме да се забавляваме, в което няма нищо лошо и затова може би сме намерили механизъм да протектираме организма си от забавленията, които понякога носят така. И в крайна сметка най-добрите произведения на изкуството са направени от бухеми, така че може би пък и те разбират по-добре от хепатопротекция, отколкото тези, които не са бухеми. Черният дроб е важен и за детоксикацията, и за активирането на едно лекарство, което ние внасяме в неактивна форма. Ние се стремиме всъщност да помогнем на черния дроб, когато има нужда да извършва своята функция. А тя сама по себе си е въпросната детоксикация от една страна, но и от друга страна това, което синтезира. Когато има рационални причини, ние трябва да се възползваме от продукти, за които очакваме да имат най-добрата бионаличност. Трябва да използваме максималното, което ни дава един комплексен подход. Колкото повече се усмихваме, колкото повече водиме така балансиран начин на хранене на пиене, толкова по-здрави ще бъдем. Важен нечифтен орган, така че трябва да мислиме за него в дългосрочен план. Аз съм Георги Момеков, ръководител на катедрата по фармакология, фармакотерапия и токсикология на фармацевтичния факултет при Медицинския университет София. Радин Цонев, началник гастроентерологично отделение в клиниката по гастроентерология на Умбал Токуда болница, Acıbadem City клиника. Камен Данов, началник на отделение по гастроентерология в Университетска многопрофилна болница и спешна медицина Пирогов. Черният дроб е един много важен орган за човешкия организъм, тъй като на практика в него съществуват редица синтезни функции, които са свързани с синтеза на доста така важни за човешкия организъм вещества. Това са и въглехидратите, мазнините, витамините. Освен това в него все пак се осъществяват и редица фактори на кръвосъсирване, които също биват синтезирани, протеините, които също са много важен и незаменим част от човешкия организъм. И всички тези елементи, които се синтезират така и се метаболизират, те минават през черния дроб в човешкия организъм. Черният дроб е този, който детоксикира. Детоксикация на черния дроб може би е неточно, но ние се стремиме всъщност да помогнем на черния дроб, когато има нужда да извършва своята функция. А тя сама по себе си е въпросната детоксикация от една страна, но и от друга страна това, което синтезира. Защото ако хванем дори един протеинов синтез, повечето от факторите, които са на кръвосъсирването и на външната и на вътрешната система, те се произвеждат в черния дроб или се активират чисто метаболитно в някои от пътищата и дори при увреждане чернодробно, както например е примера с фактор 8, може релативно спадането на определени фактори да доведе до релативното качване на фактор 8 в плазмата, един пациент с цироза да бъде в хиперкоагулационно състояние, въпреки че ние по клиничните изследвания, рутинните са въпрос, виждаме точно обратното, че той според нас е хипокоагулабилен, което не е така. Тоест нашата идея, поне моето мнение е такова, да подпомогнем черния дроб, за да върши своята функция, не да го детоксикираме, защото няма от какво да го детоксикираме. Той трябва да върши своята функция, детоксичната и синтетичната. В контекста на взаимоотношенията между черния дроб и ксенобиотиците малко война и мир, защото той е детоксикиран, но същевременно има вещества, които са неактивни, а черния дроб превръща в мощни токсини. Така че от тази гледна точка, предвид това, че самите вещества могат да увреждат по различни механизми, търсенето на някакви възможности за противодействие все пак може да има рационална основа и да има измерители, които да подлежат на доказване. В България имаше свръхтерапия на COVID. Въобще да не говорим за антибиотичните терапии, които бяха много особени в дози, неописани в нито една продуктова литература, но това е off-topic.
несъмнено един вирус, който прониква в клетките чрез убиквитерен ензим, който го има навсякъде, със сигурност могат да се търсят много ефекти. Ние си ги знаем там на ентероцитите и спайк рецепторите на холангиоцитите. Практиката бяха от гастроинтестинална гледна точка, освен алвеоларния механизъм. Така че... Аз бих споменал, че в крайна сметка да, може някой да му е досадно, когато за цитохромите се говори, но лекарствата също се метаболизират в черния дроб, колкото и да не ни е приятно или неприятно да го кажем, включително и тези лекарства, които са по парентерален начин приложени, включително антибиотиците, които са прилагани. Нещо повече, ние от първите публикации за хепатотоксичност и атрогенна са точно при масовото атакуване на туберкулозата. Всъщност туберкулостатиците са първите масови лекарства, при които се правят системни проучвания за това, че увреждат чернодробната функция. И пациентите, докато се лекуват от едното безкрайно неприятно и тежко заболяване, започват да развиват неприятни хепатотоксични ефекти. Със сигурност черният дроб е важен и за детоксикацията, но понякога е важен и за активирането на едно лекарство, което ние внасяме в неактивна форма. Важен нечифтен орган, така че трябва да мислиме за него в дългосрочен план. Това, което прави обаче едно притеснение, за мен има едно в Сан-Диего, едно проучване, което е някъде правено преди 10 години, около 700 деца на възраст между 12 и 16 години. Това са аутопсионни протоколи. Вероятно става дума за латиноси, за огнестрелни наранявания, за пътно-транспортни происшествия, защото толкова много аутопсии на една група от деца, макар и в голям университет, това предполага и доста време, когато е събрана. И там някъде процента е до 23% омазняване съществено на черния дроб. Свързано, разбира се, с джънга, с фастфуд, с обездвижването на тези деца, които са в пубертетна възраст, което гарантира, че от тук насетне, за съжаление, ще върви нагоре тази опасност. Ние преди време си бяхме поставили при нас в нашето лечебно заведение, когато приемаме пациенти с хепатит хроничен, обусловена цироза, т.е. Б или С цироза, да събираме анамнестично приема на алкохол. И всъщност това, което установихме, че процента, поне от пролежалите при нас, може би при вас е различно наблюдението, не са с чиста хепатит С или хепатит Б цироза, а е комбинирана, тъй като един болен от хепатит С, който редовно приема ежедневно по 200 мл твърд алкохол, на фона на инфекцията, която пък още повече, ако е нелекувана, той дебютира с една чернодробна цироза, първа изява. Много често, тъй като един от големите центрове за спешна ендоскопия с първо кървене от варици на хранопровода, които до този момент изобщо не са известни. Т.е. пациент идва с тежко чернодробно увреждане. И ние поставяме хепатит С или хепатит Б цироза, но всъщност това е смесена генеза на цирозата. Когато е една алкохолна цироза в А-чалт или първи стадий човека спре алкохола, на практика той ще подлежи на възстановяване, даже има и реверзибилност по отношение на фиброзата и това сме го доказвали. Разбира се, не трябва да е минал тази точка, от която няма връщане назад. В момента, в който се премина тази точка и той мина вече в стадия, в който започва да пречи на синтезната му функция, започва да се появява вече от точно асцитния стадий, отоците и така нататък, хипопротеинемията, тогава вече нещата стават неконтролируеми и такива пациенти обикновено не възстановяват чернодробната функция. Общо взето тук дали ще бъде свързано с остро алкохолно отравяне или ще бъде свързано с остро алкохолен прием или ще бъде свързано с някакви други такива токсични елементи, дори едно гъбно отравяне, често пъти фалоидните отравяния, те са абсолютно такива фатални за черния дроб, защото настъпва остра чернодробна недостатъчност. При тези пациенти, които се прекрати вредния етиологичен фактор, ние наблюдаваме често наистина едно възстановяване на черния дроб, което е видимо. Този спор седи много отдавна. Има ли такова понятие като хепатопротекция или няма? И Европа е разделена.
От една страна са такива като италианци, испанци, които твърдят едното, от другата страна са немци и някои от скандинавските държави, които казват, че няма хепатопротекция. Обаче те застават на тази позиция, тъй като при една тежка чернодробна цироза, декомпенсирала, проблемите са асцита, проблемите са енцефалопатията и всъщност се търсят варианти да елиминираме амоняка, да махнем свободно подвижната течност в коремната кухина и това е лечението. И крайното, ако е възможно да се направи чернодробна трансплантация. Но от другата страна на монетата, тези, които не са го докарали до там, до асцита, до енцефалопатията, до чернодробната недостатъчност, може ли да ги подпомогнем по някакъв начин? И в регулацията в различните държави има различни понятия, но някои са общи за цяла Европа, като например така наречените здравни претенции. Има проучвания, които казват силибинина, определени субстанции от различни продукти, било природни, било синтетични, имат конкретно действие. Дали ще бъде чрез инхибиране или активиране на даден ензим, дали ще бъде чрез стабилизиране на мембраната, защото в крайна сметка 3 са инфарктните места на чернодробните увреди, най-общо. Тоест хепатопротекцията трябва да бъде при чернодробна увреда, а не при декомпенсирана чернодробна цироза, която нещата вече са необратими. Флавоноидите растенията ги синтезират с най-различни цели. Даже част от тях се ги синтезират като UV фактори, да ги предпазват от ултравиолетовата светлина, с която всички растения се занимават. Растенията не синтезират вторичните си метаболити, за да ги пият хората. И в много от случаите ние можем да прочетем чудовищно интересни неща, но след това се оказа, че биоличността е ниска, никаква. Така че при флавоноидите проблема какъв е? Силимарина, ако го кръстим силимарин, това не е едно вещество, това е комплекс от няколко съединения. И от производител до производител не само, а дори в рамките на партидите на един производител ние може да имаме някакви колебания на отделните принципи. Сега ние сме решили, че силибинина е най-важния, ама дали е така? Пак казвам, много е дълъг разговор, но ако се фокусираме върху силибинина, все пак като най-проучен, неговата бионаличност е меко казано вариабилна, като цяло ниска. Той не се разтваря добре в органични разтворители, във вода пък се разтваря също много лошо и оттам имаме един много лош проблем с тайминга, времето, за което все пак гастроинтестиналният тракт, независимо от вариациите, неща прияти през устата имат някакъв период, в който трябва да се резорбират и то на места, на които резорптивната повърхност е голяма. Те в учебниците още пишат глупости и кое лекарство се усвоява в стомаха. Почти нищо не се резорбира в стомаха, защото повърхността е малка и контактното време е по-малко. Така че силибинина спада сред тези молекули, които имат нужда да им се помогне за повишаване на бионаличността. Може би пък на южните нации по-може да се вярва, когато говорим за хедонизъм, защото римляните пият вино и аз за това се замислих, ядат артишок. Испания, Франция, Гърция, България, ние сме южни нации, защото пиеме повече, имаме повече нужда от чернодробна трансплантация. Това е доказано, колкото северните нации. Ние не търсиме в живота прагматизъм, някакси обичаме да се забавляваме, в което няма нищо лошо и затова може би сме намерили механизъм да протектираме организма си от забавленията, които понякога носят така. И в крайна сметка най-добрите произведения на изкуството са направени от бухеми, така че може би пък и те разбират по-добре от хепатопротекция, отколкото тези, които не са бухеми. Въпросът, който вълнува клинициста, определени субстанции, които да са първенци в това да помагат на... Да, ние сме кръстили, че силибинина е това, който е важен за нас и ни се иска да максимално много да качиме бионаличността му. Реално погледнато дали това е възможно да го направим в реалната, в ежедневната си практика. За един много кратък период от време ХИВ инфекцията от смъртна присъда с прелюдия наречена СПИН
се превърна в едно хронично заболяване, което с терапия може да продължи десетилетия. Даже им чуш, че сега хората с хив инфекция живеят по-дълго, те с диабет и със сигурност много по-дълго те с вече развита сърдечна недостатъчност. Една от първите катастрофи при хив, когато се откриват хив-протазните инхибитори, се оказва, че имат, независимо от химичната природа, те са различни подгрупи, но всички протазни инхибитори имат ударен метаболизъм в черния дроб. Изключително бързо се метаболизират, имат ниска бионаличност. И тогава случайно откриват, че един от тези протазни инхибитори, наречен ритонавир, приложен дори в доза, в която няма да потиска развитието на вируса, е толкова брутален инхибитор на CP450. Ритонавира позволява лекарствата за лечение на хив инфекция се приемат 1 или 2 пъти на ден, защото повишава бионаличността, тъй като блокира предсистемния метаболизъм, забавя елиминирането. Така че бустинга е нещо, което ние използваме. Даже при COVID едно от лекарствата съдържа ритонавир. Пиперина е субстрат на П-гликопротеина и на CYP3A4 и е техен инхибитор. 3А4 П-гликопротеина сме еволюирали така, че те в тандем работят като някаква гранична стража. Инхибирайки тези процеси, пиперина позволява на конкурентно прилагани вещества да имат по-висока бионаличност. Естествено, когато говорим за опит за протекция, много по-добре да използваме пиперин, с който общуваме от хилядолетия, отколкото да използваме синтетични вещества. Пиперина много се изследва, даже аналози на пиперина се използват като прототипи за създаване на П-гликопротеина е свръхекспресирани при туморните клетки и това ги прави резистентни към много цитостатици. Всъщност един от подходите при онкологичната терапията на тези заболявания е да инхибираме П-гликопротеина, да повишим бионаличността вътре в клетките. Така че тези му свойства, предвид това, че профил на безопасност, отново казвам, клиничното проучване е направено от световната кухня, така че знаем, че се понася добре. Аналогично ритонавировия бустинг, който правиме с противовирусните препарати, при много природни продукти, добавянето на пиперин към лекарствената форма, към носителя, ще доведе до повишаване на бионаличността, оптимизиране на ефекта, подобряване на комплаенса и отново казвам, когато имаме модифицирана форма, вече можем да спекулираме каква ще е оптималната доза, защото за да разберем дали ни трябва тези стотици милиграми силималини или трябва много по-малко на фона на пиперин, някой трябва да прави проучвания, за които никой няма на този етап поне да плати, но това все пак е един мислен, рационален и сравнително щадящ подход. Куркумина определено спада към 4-ти биофармацевтичен клас, т.е. той не се резорбира изключително лошо. Практически е водонерастворим, разтворимостта е маргинална. Това прави бионаличността изключително ниска, дори тогава, когато се приемат десетки грамове на ден. Има проучвания с 10, има с 17 грама и така нататък. Плазманите нива са от порядъка на наномоли, което е близо 1000 пъти по-ниско от всички статии чудодейни, в които ще прочетем какви чудеса прави с НФКБ. НФКБ е най-експлоатираната лайт мотива на куркумина. Казвам на български език, ако ние приемаме куркумин, независимо дали това е просто начукан оситнено коренище от куркума лонга или извлечен куркумин, той не прави нищо друго, освен може да боядисвате ориз с него. Може да боядисвате. Куркумин е едно от тетата. Когато ядеме тези идиотски царевични пръчици, въобще когато в храната има нещо жълто на цвят, най-често е няма нищо диетично. Да. Така че той боядисва добре, но бионаличността остава 0 и даже считаме, че някъде из гастроинтестиналния тракт може да има ползи, да речем, за ентероцитите, но не и отвъд тях. Така че вариантите са много, правят се наноносители, било то мицели, било липозоми. Другия вариант е да се направят куркуминоиди, т.е. да му променяме химичната структура, но тук вече влизаме извън природата, стават синтетики нещата.
А един прост механизъм е да го комбинираме с пиперин. И както стана дума, наистина всъщност подходите за пипериново бустиране на куркумина са много отдавна и наистина ние сме наясно, че това повишава значително бионаличността му. До степен, в която можем да очакваме транслация на тези ползи, които виждаме от предклиничните проучвания. Комбинацията от пиперина с куркумата, тези жълти оризи, особено източната кухня, така че поне може да бъдем сигурни, че имат добра поносимост. Алкохола е индуктор и независимо, че нормално в неговия метаболизъм водещия играч е алкохол-дехидрогеназата, ние все пак имаме и микрозомална алкохолокисляваща система, която е цип 2.1 и цип 3А4, която е апрегулирана при хора, които редовно консумират алкохол. Ако искаме да имаме бионаличност на препарати, които търсим за хепатопротекция, някаква форма на хепатопротекция, задължително трябва да забраним на пациентите приема на алкохол. По време на COVID най-много от хоспитализираните пациенти, около 70% с повишени трансаминази, на второ место пациенти с повишени гама-глутамил трансфераза и евентуално алкална фосфатаза, без да имат анамнеза за прием на токсични вещества, включително и алкохол през период преди хоспитализацията. И другото, което вече го споменах, интересното с диаричните изхождания. Тогава започнахме да ги проследяваме. Естествено, започнахме и терапията за съответния период по утвърдения протокол. Вземали са и антибиотици някои от тях и всичко, което е включено в протокола, хепаринови аналози, нискомолекулни и така нататък. Няма да го разказвам, тъй като не е това темата, но тези многократно повишени трансаминази при, така ако мога да кажа, чернодробно наивни болни, такива, които доцент Цонев каза в началото, един хубав черен дроб, хубава биохимия, какво ще правим, освен да му дадем съвети как да живее и как да му е приятно. Точно такива пациенти се появяваха с такива оплаквания. Аз си спомням няколко колеги, които в началото започнах да проследявам, които при една чудесна чернодробна функция, изходна, някои дори ги познавах и чисто като решили да си правят профилактични изследвания за нещо в годините назад, се появиха с силно повишени трансаминази, които поддържаха в един продължителен период от време. И за нас в началото, не крия, това беше загадка. Защо, как и какво да правим. После започна да става ясно от световната литература. Имахме възможност да имаме дарения, да имаме мостри, именно с такава комбинация. И беше логично, че ще започнем да ги даваме на пациентите и да ги проследяваме. След въвеждането на този подход наблюдавахме пациентите с биохимичната активност в рамките на 30 дни след дехоспитализацията. Бяхме направили нещо като диспансер и ги карахме да идват. Направи ни впечатление, че в началото, без опит за каквато и да е хепатопротекция, иначе давахме какво ли не, набедени имуностимуланти, физическа активност, дишане на чист планински въздух, каквото се сетите в самото начало, спомняте си много добре какво беше тогава. 30% по-бързо, на 30-я ден, по-малко бяха хората с повишени трансаминази при прием на тая комбинация с силибинина и с пиперина, за който говорихме, в сравнение с другата група, която не са взимали. И тогава решихме, че ще вкараме в протокола задължително нашия протокол, тъй като, спомняте си, всяко лечебно заведение беше длъжно да има собствен протокол, който да е съобразен с общия, когато излезе.
медикамент, който да бъде в групата на хепатопротекцията и то спазвайки и тази логика, да има нещо, което да подпомогне тая бионаличност. В контекста на това, което каза, имахте ли група, в която да имаше ензимен флеер, такъв, който да е над 400 трансаминази, които да сте лекували с гастровал хепа, или са били с една лека до умерена цитолитична активност, примерно до към 150-200 там някъде? Имаше. Значи, от общия брой пациенти, които имат повишени трансаминази, около 68 са тия, които са до 250. Но по-малката част ние имаше и такива, защото те ни изправиха косите тогава, защото изведнъж като се появи с 800, 900 и над 1000, това вече е една прелюдия към чернодробна недостатъчност, и която всеки човек, като види такова нещо, вече си представя, нали, апокалиптично какво ще се случи по-насетне. Смятам, че трябва да има хепатопротекция, но в това, за което говорихме, т.е. чаут, един мелт, който да е до 15, да не е над 15, когато вече е кандидат за чернодробна трансплантация, т.е. да имат все пак някаква синтезна функция. Може би единствения случай, тъй като одеве споменах, за хронична токсична нокса по отношение на черния дроб, при която може да има токсична нокса и трябва да се взема хепатопротекция и може да се го позволим, всъщност това е лечението, както дадах пример за лечението на туберкулозата. Тези пациенти е оправдано да си приемат лечението, тъй като не могат да го спрат и след като реагират към токсичността му, да приемат хепатопротектор. И останалите пациенти, визирайки алкохолната консумация, абсолютно неоправдано да се приема алкохол и да върви на хепатопротекция. Значи алкохола просто трябва да бъде спрян и да се премине към опит да се възстанови каквото може. Туберкулозата е хубав пример, защото там, ако ние успеем да предотвратим развитие на хепатотоксичност, имаме една полза много отвъд това, че реално тази хепатотоксичност, дали ще е пиразинамида, изониазид, трифампицин или етамбутол, всичките са потенциално хепатотоксични. Да. Никой не знае кой ще бъде причинител, защото ние ще видим едни повишени трансаминази, вероятно, и започва на голямо чесене какво да махнеш и какво да включиш. Реално говорим за една болест, при която ние можем да стигнем до проблем с въобще излекуването на конкретния пациент, защото всичките лекарства са потенциално... Говорят те на първа линия. Много е странен феноменът с статините, защото не искат да пият статини, но искат да пият червен маял, червен олиз, която съдържа ловастатин. Така че на теоретична основа може да има някакво увреждане на черния дроб. Клиницистите ще кажат, но не мисля, че... Последните случаи, проучвания, които ги знаем всички тук, това са, че те имат антиоксидантно свойство и влияят добре върху чернодробния. Изключение за декомпенсираните състояния, които са, но те са изключения. Статините пречат на синтеза не само на холестерола, но и на едни вещества, които служат като липидни котви за цялата сигнална трансдукция. И те пречат на функциите на РАС, който е и протоонкоген, който е свързан с възпаленията, и реално статините, плеотропните ефекти са толкова важни, че в кардиологията знаем, че има кохортни проучвания, при които хора, при които изходните нива на ЛДЛ не са били чудовищно високи, но те пак имат полза по отношение на протекция. Значи, аз за статините като цяло съм внимателен, когато говоря за профилна безопасност, защото там специално не виждам драма. За антибиотиците, за които стана дума, не са много хепатотоксичните антибиотици. Има такива, да. Но сега с ръка на сърцето, когато говорим за хепатотоксичност на лекарства, колкото повече се предписва едно лекарство, толкова по-голям е шанса да получим жълта карта в страните, в които са хиперактивни с жълтите карти. Нестероидните противовъзпалителни, за тях има данни. Ако се поровите не само с парацетамола, свръхдозите, за много от тях. Ама защо? Това са едни от най-използваните лекарства изобщо. Така че и с така... А иначе, че има лекарства, които ги има по дебелите книги за увреждане на черния дроб, така е, но... Един фетишизъм, който не трябва да се, не така, трябва да се преекспонира. Да.
когато има рационални причини, ние трябва да се възползваме от продукти, за които очакваме да имат най-добрата бионаличност, защото противно на някоя икона в алтернативната медицина, които считат, че количествата нямат значение, аз си мисля, че все пак като цяло науката е материалистична. Да. Така е. И на практика трябва да има баланс във всичко, защото мен най-ме е страх от пациент, който води здравословен начин на живот. Това значи, че той е прекалил в здравословния си начин на живот до толкова, че да си оформи нездравословни заболявания. Било на дебелото черво, било на черния дроб. Така че от тази гледна точка баланса липсва, който трябва да го има. Аз като фармаколог, Паул Ерлих е казал, че веществата, имайки предвид активните вещества, не взаимодействат без да се свържат. На него може би дължим въобще концепциите за ключ-ключалка, които се прилагат и за лекарства, и за антиген, антитяло взаимодействията и така нататък. Със сигурност, ако стигнем до материалния носител на лекарственото действие, дали той ще е ионен канал, ензим, рецептор или нещо друго, със сигурност на местото, на което действа веществото, ние трябва да има от това вещество. Иначе всичко друго попада в зоната на глупостта. Така че ако използваме продукт, който очакваме да има ефекти върху ионен канал, ензим, НФКПБ, ние трябва да сме сигурни, че той е приложен под форма, която ще осигури концентрациите там, където ги искаме. И в този смисъл продукти, при които бионаличността е оптимизирана, според мен винаги трябва да се предпочитат пред продукти, които просто лежат на лаврите на това, което молекулата може да прави инвитро. И в заключение да кажеш това, което го споменах за баланса в храненето, в пиенето и в взаимоотношенията при хората, защото на практика нещастни са тези хора, които на практика имат проблеми с своето здраве. Колкото повече се усмихваме, колкото повече водиме така балансиран начин на хранене и на пиене, толкова по-здрави ще бъдем. В тази връзка и концепцията, както има една концепция за полифонията в музиката. Когато имаме един хор, за да може да пее цялостно този хор, дирижиран на съответния диригент, там има и аутове, и тенори, и баритони, и всеки пее, например, басовата партия, коренно различно от тази, която се пее от основната мелодия, от тенорите, и за да звучи прекрасно и да бъде завършено, всъщност трябва да бъде комплексен подхода. И ние трябва да използваме максималното, което ни дава един комплексен подход.